Здравейте хора, аз съм Дани PvP и в това видео ще играя Clans в Elite4MC. Мисля, бях снимал как отварях един Silver Key и клаймнах нещо за бейза, нали? Но не бях снимал аудио, бях забрал да си пусна микрофона, нали, в клипа. И това е мапа на бейза, нали? И сега мисля да събера малко cobblestone и да направя нещо като трап. Също така ще игра, нали, соло, защото си нямам тим и да. Може да харесате клипа и да се абонирате. Да. Също така се извинявам ако пише на бандикам или нещо такова, просто преди си го бях кракнал, но сега нещо се е бъгнало и да. Всъщност ще се върна, когато сега да изкопа малко по-надолу трапа. Стигнах до Stone и мисля да направя по-дълбок, за да не може да първат отгоре. Ето го трапа, смисъл толкова високо мисля да е, отгоре просто ще сложа стринг и да, но аз съм тъп и забравих да си го сетна като хум отгоре и сега трябва да строя така. Трябваше го чупя. Малко съм тъп, но както и да. Да, и аз не го взимам, но няма значение. Така мисля, че е добре. Сега трябва да си направя така бейза, да си го построя вече. Толкова са няма ми стигне. И сигурно така писаш кобалстона ще спирам клипа. Окей. Свършим кобалстона и да, сигурно в следващия клип вече бейза ще ми е готов. И да, това беше от това видео. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, го харесайте, абонирайте се и чао!